Перед бе, хора. Това е шофьор. Абе, няма втигни ми извади. Няма втигни ми извади. Дръсни, кой там? Снимай пред. Дайте къси дълги, къси дълги. Няма да зареждаме. Мария! Дай. Давай, газ! Давай, газ! Мигач! Тук да паркираме, чакайте. Трябва да потъря стотинки. Я снимайте от количката. На мен тук ме убива нещо. Ма ти имаш място напред. Предната камера. Не ме страх тук отпред. Шофьори.